Обясни какъв е този град. Как се казва този град? Лего Сити. Кое е Лего Сити? Град, който е направен от Лего. Кой е архитектор на този град? Аз съм. Как се казваш ти? Аз съм Алекс. И какво си построил? Градът Лего Сити, защото е направен от Лего. А ти ли го проектира този град? Да. Браво! Страхотен проект. Трябва малко да го сглоби. Я ми обясни набързо какво означава. Това е затвора. Това е полицейския кораб. Това е преди век от войници. Ето един войник. Това е знамето и... Къщата е страхотна. Много хубави керамиди си А направил. това е палатката. Това е полицейския станция. Има две полицейски, една горска и една не горска. Страхотно. Браво. Така. Сега. Това ли ти е студиото за проектиране? Проектантската агенция. Кораб, който пренася злато, а това е също кораб. Но това е снежната станция. Знам, че малко е сложничка. Не се опитвайте да го правите. Много е сложничка малко. Много е сложничка или малко е сложничка? Малко е сложничка, но не се пробвайте. Къщи, че е много сложничка и малко сложничка. Добре. Как се казваш ти? Аз съм Алекс Георгиев Вратарски. Архитект ли си? Архитект съм. Добре. Айде, чао. Чао!